че след малко ти дам думата на теб. Първо, Илян, знам, че не издържаш, виждам. Да. Знаете ли колко се вълнувам, хора? Ще се върна и аз в класната стая, в духа на това, че 15 септември дойде. Ще се върна обаче в класната стая на първата и за сега единствена Академия за творческо писане, която преди 4 години основахме заедно с Ирена Иванова, режисьора Лъчо Аврамов, сценариста и журналист Дими Стоянович. Започва сега в неделя голямото откриване, от понеделник започват лекциите и аз съм много щастлив, защото ти се ме бъзгаш, айде бе, кога ще започнеш пак да пишеш, кога пак ще влезеш в ритъм. Ето, това е моя начин. Да. Аз ще посещавам прозаичната група, която се води от Здравка Евтимова, Владимир Зарев и доцент Дарин Тенев. Поезия водят Иван Ланджев, Аксиния Михайлова и Петър Чухов. Страхотни. Велизар Бинев пък ще води актьорски клас. Също много готино. За мен е изключително вълнуващо това нещо, защото писането, особено ако се занимаваш професионално с писане, това е адски много работа, но това си и занаят. Винаги са ме питали, добре, окей, кой може да те научи да пишеш? Никой не може наистина да те научи, никой не може да ти даде таланта. Могат да обаче да те научат на правила. Могат да те научат на... Това за поезията важи ли? За поезията не е толкова, въпреки че в поезията също има правила. В момента вече, нали, всеки, който пише вертикална проза, е поет, по дума на рече, много лайкове и такова, там също има правила. Дори в свободни, в белия стих има правила. Така че за мен това е много важно, защото преди 4-5 години, когато се върнах в България, аз много исках да уча творческо писане някъде, обаче нямаше къде. Еми, готино, страхотна инициатива, виж. Да, за четвърта година стартира, набира се повече популярност. Много хора, които посещаваха тези курсове, издадаха книги или започнаха работа в телевизията. Анди ни беше една от първите курсистки. Анди? Една от първите курсистки, точно така. Така, ти май гаче намери в академията. Толкова много неща. Тя научила, не знаем, но намерила, разбираме, гаче. Това е хубаво да има такива курсове, обаче се питам, Шекспир, Гогол, Достоевски, какви курсове по творческо писане се посещавали. Тъй като аз не съм Шекспир, Гогол и Достоевски, аз искам да се уча. За мен е изключително важно да има от кого да... Когато ставаше въпрос, че има такава академия за музиканти, в които ставаше въпрос и за композиция, Криси, аз разбирам каква е идеята, така че не е съвсем безмислено това нещо. Не казвам, че е безмислено. Казвам, че ако няма талант, никакъв курс не ти помага. Не е така. Само на гол талант също не става. Само на гол талант, е, виж, го не пише. Да. Спокойно, ето започвам. Аз не му сложили костюм, облек. Добре, чакай, Анди, имате ни кажа нещо вече. За няколко секунди да кажа, че освен това, което научих ти за писането, ми беше изключително полезно, че се запознах с хора, които се занимават. Там бях отишли просто за да си опреснят някакви неща, да научат нови неща. И след това, след курса, работихме заедно, така че това е също изключително полезно. А сега си сгарям от нетърпение да видим следващото видео, защото Деси Цонева ни среща с изключително нестандартната група Оратница, която по впечатляващ начин съчетава фолклор и електронна музика и са наистина страхотни. И дайте да ги видим. Здравейте от мен, Деси Цонева. Днес ти говоря с 4 от 7-те члена на група Оратница. Това е групата, която успя да вкара фолклора в дискотеките. Кажете сега за новия клип, който сте направили по случай този юбилей. Неделя Ганчева и Филип Хараланов са невероятни танцори, които танцуват върху 150 кг брашно. Което брашно го купихме късно вечерта и когато ходих да взема чувалите с брашно, се обадих да кажа, всичко е наред, взех брашното, което прозвуча съмнително. Защо свирите върху чували брашно? Освен това, аз чух, че някаква песен сте записали в къщата на бабата на някого, имало кучета, котки в звука. Целият албум е записан в къщата на бабата. Реших, че ще се опитам да запиша целият албум с това, което разполагам вкъщи и забравях често да затворя прозореца и отвънка се чувах разни лаяне на кучета и котки. Може да се каже, че е супер селски албум. Той е, в него сме включили обаче много джаз, за разлика от в останалите предишните, които са по-урбан, ако мога да кажа. Този е селски, но има джаз. Какви са хората, които слушат Оратница? На различни възрасти, различно изглеждащи. Има хора с расти, има хора с костюми, има баби. Даже наскоро една баба на един наш концерт дойде да ни поздрави и каза, че сме пазители на фолклора.
Страхотни са. Аз много се кефа на тая група. Спомням си, когато ги чух за първи път, може би съм бил на 20-тина години, тогава и научих, защото те смесват много нетрадиционни инструменти, включително диджереду. Ти знаеш какво е това? Това са тези големите африканските тръби. Да, и смесваха drum and bass с етномотиви. Аз тогава се запознах с Иван Попа, който е един от основателите, беше дълго време вокал на групата. Абе, наистина тези хора успяват да съхраняват и развиват фолклора. Това, което звучеше отзад, беше наистина автентичен фолклор. Пеенето, което аз съвсем отдалече чух. Така че това наистина не е някаква, как да кажа, някакъв клонинг. Наистина има сериозен фолклор в това, което е изключително интересно. А това, че е записал в къщата на баба си, това е прекрасно. Ще ти кажа, Machine Head е записано в хотел, който е затворен за зимата. Led Zeppelin 4 е записан в една къща. D2 записват в някъде в планината, не знам къде отиват и хората да записват. Това е изключително приятно място и изключително приятен начин за запис, защото така наистина можеш да се изолираш от всичко, което е в града и в ежедневието ти. И да не се плаща за скъпи студия, а да се снима. Не е така. Естествени места. Също гризи ме. Аз ти говоря за Led Zeppelin и за Deep Purple, които имат напълно възможността да платят в тия студия. Аз казвам да, че това е предимство в много случаи. Да. И със сигурност, от една страна това да се изолираш и да се потопиш напълно в някаква атмосфера, от друга страна и виж колко автентично се получават тези записи, конкретно когато етномузиката, в парчетата влизат куткодякането на кокошките или лаянето на кучето. Странно, да, но интересно. Не, мен ми харесва това нещо, определено. И за мен това е наистина начин да приобщаваш млади хора към фолклора, който може би за тях е по-далечен. Да, виждам те. Готини неща се случват и в Инстаграм. Предполагам, вече на много места се е коментирало много важното събитие, което беше обявено в Инстаграм, в профилът на Димитър Бърбатов. Качи си видео, в което съобщи, че приключва с футболната си кариера. Не съм аз човекът, който да изброява всичките му постижения, но 660 мача, да. Ние ги изброихме горе-долу. Но много трудно да и бъдат изброени неговите. Виртуално потупване в тази рубрика се раздава и няма как, въпреки че е толкова коментирано, да не го потупам. Права си. Димитър Бърбатов, ако гледаш това, потупвам те с две ръце и силно те прегръщам. Имаме много хубави неща, освен това, защото той се пенсионира, така да се каже, а пък една друга българска кариера е в вихъра си, защото нашата страхотна моделка Бел Хинова, която миналата година дефилира на Шанел. Вчера е била на седмицата на модата в Милано и е дефилирала за Армани. И в нейният профил има и снимки с Джорджо Армани. Изглежда прекрасно, фантастично и страхотно. И изобщо цялото събитие е било прекрасно. И много прекрасно се чувствах аз тази седмица с и вас, разбира се, и зрителите ни. И ги чакаме на кафе отново следващата седмица. Още веднъж пишете ни, задавайте ни теми, неща, които искате да чуете, по които искате да коментирате заедно с нас, неща, които не харесвате също. Анди чака, за да ни казва всичко, за което пишете. И всички останали също. Много хубав уикенд ви пожелаваме и ще се видим в понеделник.